Здравейте, приятели! Вие отново сте с Cookery Blade и днес ми се отдаде възможност набързо да ви покажа едно мачете Tramontina и модификацията, която му направих набързо. Това по принцип е латино 20 инчово с латино връх, латино форма, което аз набързо преработих в, да го кажем, паранг или голох по-скоро. Проект, който отдавна исках да направя. Набързо ще ви кажа разликите с дървеното. Този тип мачете, с смисъл мачетето Tramontina с този тип пластмасова дръжка е с по-тънко острие от дървените и по принцип е за по-лека работа, за треви и такива неща, но може да се ползва и за сечене на по-меки дървесини. Аз съм сякал с това вече. Сягал съм и с други, с пластмасови дръжки, трябва да се съобрази формата и ширината и дължината и горе-долу става, но не е толкова по-сегъна и по-леко от дървените дръжки. Не е толкова стабилно за сечене и за по-сериозно сечене и тежко при лагеруване и така нататък, но за походно мачете, например, когато се разчита повече за разчистване на пътеки, за лека сечена, бързо някъде да си направите огън на в гори, които са с мека дървесина, така нататък, горе-долу става. Не горе-долу, а си става, нали? Значи този клип го снимам не толкова да ви покажа мачетето, колкото стана веднъж въпрос за безопасно и енергоспестящо ползване на този вид инструменти, като аз, знаете, много добре съм привърженик на фирмата Tramontina и си ги препоръчвам тях от всички видове мачетета. Съотношение цена-качество до сега не съм видял нещо да ги бие. Сега набързо ще покажеме как безопасно и без хабене на излишна енергия, излишно хабене на енергия да си окастрите набързо паднало дърво и след това да речеме, ще го пресечеме набързо. Няма да го кастря целото, просто демонстрация да се види как най-безопасно и енергоспестящо се работи с такъв инструмент паднало дървче. И подхождаме сега, това са клоните, ние сме от другата страна на дървото, не е нужно тежко да се замахва, да се напъвате, да се силите, просто с къси удари от другата страна, която е отсреща от вас, удряте, къси удари от китката, мачетето си работи идеално, не е нужно кой знае каква сила да се влага, да се млатите с засилки и с така. Когато свършите тази страна, съответно минавате от другата, и правите също къси удари, даже когато дървото е малко по-ниско, имате малко повече замах с тази част на острието и дори още по-лесно се секат клоните, се кастрите. Така набързо го оправяте, нали, се кастрите, което е нужно и примерно се избират там някакво разстояние с V-образни. Първоначално, за да не заклипва, не с пълна сила, защото е тънко и ще затисне. С да кажем 60% от силата, удряте, да си направите сряз, когато вече да не ви затиска мачетето и почвате пак срещу вас от другата страна. Не е така, защото дървото, като го удряте отгоре, почва да обвисва и ще почне да ви затиска. То се допира от сеченото и пречи при работа. Сечете от другата страна, за да може да ме обвисне и съответно вече като остане малко, удряме два пъти. И сме готови. Това последното не го правете, трябва да сте при последните удари завършващите, трябва да сте отстрани от сряза, да замахнете, за да не стане беля, аз какво направих както трябва. Ами това е, приятели, надявам се да ви е било полезно и интересно видеото. Това мачете следва да му направя и кания, понеже знаете, за жалост не идват тези хубави мачетета със собствени кании, се налага или да се купи, или да се поръчва, или да си прави човек. Но съм планирал да... Значи това тук не е посинено от работата с флекса, а е маркера, който съм бил белязал къде да го режа. Запази го, през цялото време съм го поливал с вода, не съм го прегрял.
Надявам се да ви е било полезно интересно видеото. Мачететата много се струват на Трамонтина. За селскостопанска работа, по двора, по преходи, по риболов и всичко останало, който не е имал допир с тях, горещо препоръчвам. Който е имал допир знае, но един модел не стига, също го знаете, предполагам. Това беше от мен за днес. Пазете се и бъдете здрави!